Здравейте и добре дошли в lichnaefektivnost.com. В днешното видео ще се занимаем с това как да създадем отделен календар за всяка от дейностите, които упражняваме. Ако сте прочели статията "Откъде да започне в управление на времето си" и сте направили упражнението, което е дадено там, то сега ще ви е много лесно да изпълните всичко това. Ако не сте, ви съветвам да отидете и да я прочетете, да попълните диаграмата, която е сложена там и да направите списъка с дейности, които упражнявате. И след това, като се консултирате с текста на настоящата статия "Основните действия с Google календари", да видите кои от нещата ви отговарят на 4 критерия, които са посочени в текста, и съответно за всяко от тези неща да създадете отделен календар. Това, което се вижда в момента на екрана, е интерфейсът на Google календар, основният. В ляво са показани вашите календари, като това е основният ви календар, който носи вашето име. Под него е календара с напомнянията и служебен календар за рождени дни. Откъде можете да създадете отделен календар? Единият вариант е от ето тук, това меню "Създаване на нов календар", и другия вариант е от запчатото колело да влезете в настройки, оттам в календари, и тук също има бутон "Създаване на нов календар". Независимо кой от двата метода ще използвате, води до едно и също. Така, нека видим сега коя е първата дейност от списъка, който сте обособили. При мен това е едната ми работа. И за това ще създам отделен календар, който ще е за работа 1, тъй като съм на повече от една работа 1. Можете да въведете някакво описание, да кажете къде се намира, необходими да са други часови зони и всички така други подробности. Няма да говорим сега за споделянето, това е съвсем отделна тема, за която ще обърнем внимание на друго място. Създаваме календара. След като създадем календара, виждаме, че той се появява ето тук в списъка. При мен обаче има и още една дейност. Хайде, този път ще го направим от тук. Създаване на нов календар. Втората ми работа. И съответно ще въведа работа 2. По същия начин създавам. И виждам, че тя също се появява тук в ляво. Отделно ще създам календар за всичките си видове тренировки, които правя, като там влизат и част от нещата, които са ми в свободното време. Но тъй като ги обособявам в отделен календар заедно, ги правя по този начин. Сега. Тук се виждат календарите, които току-що създадохме. Ако влезем в настройките и съответно в календари, виждаме, че срещу всеки от тях има отметка. Можем да избираме дали съответният календар да се показва или да не се показва в лявото меню. Сега, примерно, понеже сега няма да говорим за контакти, ще махна отметката от календара, служебния календар с рождени дни, който Google е създал за мен. И ще махне отметката от празници в България, тъй като в момента не ни трябват. И се връщаме назад към календара. Виждате, че вече ги няма. Сега, друго, което е важно за настройване на календарите, от менюто на всеки календар можете да се показва само този тъткатка и да влизате в настройки. Можете да задавате в частта "Редактиране на известията" дали при създаване на събитие автоматично да се добавя известие и какъв тип да бъде това известие. Дали да е по имейл или да е изкачащо съобщение на компютъра или телефона и колко минути, часа, дни или седмици преди всяко събитие, което създавате. Тъй като аз не използвам тези известия, а използвам Google Now, за което ще говорим отделно, по принцип не задавам известия. Но можете да си зададете за всеки от календарите, който използвате, дали да има такова известие при създаване на самите събития в него. Така, след като сме създали календар за всяка от дейностите, нека да кажем малко за какво служи основния календар. Това, както виждате и в текста,
е така наречената ни неприкосновена територия. В него ще създаваме личните си неща. Там влизат напомненията, които за тях има отделен календар, но се създават в личния ни, в основния, както и целите, които към момента се създават само от мобилно устройство. И за двете неща ще говорим отделно и в текст и в видео. Тук само да кажем, че този календар може да използвате, когато не знаете къде да сложите някои от събитията, дали попада в някои от другите календари, спокойно можете да го сложите тук. Ако започнат събитията да стават много и ви задръстват основния календар, може да им отделите отделен календар, в който да ги разположите. Така, нека сега да видим как всичко това нещо изглежда на мобилното ни устройство. Така. Стартираме Google календар. В момента няма. Ако отворим менюто отляво, ще видим, че не се е синхронизирал. Ако не се е синхронизирал, от тук даваме опресняване. Календара ще се синхронизира и като отворим лявото меню и влезем в настройки, виждаме събития, напомняне, основния ни календар и календара на напомняне, показване на още и виждаме календарите, които създадохме преди малко на компютъра. Кликваме на всеки от тях и включваме синхронизирането, за да могат тези календари да се синхронизират с мобилното ни устройство. След като направим това, те вече се виждат и в лявото меню. От тук съответно можем да включваме и да изключваме дали да се показват или да не се показват в общия ни изглед. По същия начин можем да направим това и на компютър. Ето така. Кликваме и съответно виждате как те се обезцветяват. Това показва, че събитията от съответния календар няма да се появяват в общия вид, който имаме тук. Да, независимо дали е дневен, седмичен, месечен или така нататък. В общи линии това беше как да създадем календари за основните ни видове дейности, които ще упражняваме. Пак припомням, че това нещо направихме, обособихме тези дейности в текста, който беше откъде да започнем в управление на времето си. Там в диаграмата и в списъка бяхме направили основните дейности, които са ни необходими. В следващото ръководство, което ще направим, ще говорим за създаването на събития по същия начин, както на компютър, така и на телефон. И ще видим как те се появяват в съответния календар, за който сме ги създали. Само тук може би да добавя, че всеки календар може да има различен цвят, според такъв какъвто вие си го изберете. По този начин по-лесно можете да разграничавате кой цвят за коя дейност е, която упражнявате. За сега това беше всичко от мен. Желая ви приятно прекарване и добро преживяване в личнаефективност.com, където можете да коментирате, както и да се свържете с нас чрез страницата за контакти, с предложения или с всякакви други въпроси, които имате. Благодаря ви и лек ден!